Начинът, по който се събуждаме сутрин, е от особено значение за настроението ни през целия ден. Поставянето на определени нагласи в нашия ум ни помага да започнем новия ден с усмивка, позитивизъм и желание. Ако ежедневно слушаме и повтаряме на глас тези утвърждения, много скоро ще усетим промяна в случващото се в нас и около нас. Но както винаги, това е нещо, което всеки сам трябва да изпита за себе си. Ефектът е огромен. Изисква се само постоянство. Започваме. Благодарен съм за този нов ден. Благодаря за желанието и позитивното настроение, с което започвам деня си. Днес ме очакват вълнуващи срещи с усмихнати и доброжелателни хора. Аз съм настроен позитивно за общуване, обмен на опит и нови идеи. Очаквам днес да ми се случат само хубави неща. И наистина това се сбъдва. Всичко през днешния ден се реализира по най-добрия възможен начин за мен. Умът ми е ясен и чист. Мислите ми текат с лекота и бързо откривам ефективни решения в деня си. Днес имам изобилие от креативни и иновативни идеи, които прилагам във всяка област от живота си. С лекота се справям успешно с всички планирани и непланирани задачи. Всяка една изненадваща ситуация днес ме учи на нещо и ме прави по-добър. Усещам се закрилян, подкрепен и насърчен да дам най-доброто от себе си през днешния ден. Чувствам се обичан, оценен и дълбоко признат от хората, които са около мен днес. Сърцето ми е отворено и пълно с любов, която разпръсквам като светлина около себе си. Днес се усмихвам, зареден съм с позитивна енергия и заразявам всички около себе си. Ушите ми чуват думи, които са забавни и ме разсмиват днес. Получавам позитивни думи за работата, която извършвам през днешния ден. Днес давам най-доброто от себе си. Използвам своя най-висш потенциал, за да постигна целите си. Работата в екип ми доставя удоволствие. Разбирам се с лекота с хората около мен и заедно постигаме още по-високи резултати. Имам вдъхновение и вълнение през целия ден, което претворявам в ежедневните си дела.
Всичко, което създавам днес, носи стойност, радост и любов на мен и на другите. Днес смело действам и се заявявам. Уверен съм във възможностите и потенциала си. Имам кураж да се изправя пред предизвикателствата и уча своите нови уроци с ентусиазъм, сила и желание. Днес тялото ми е изпълнено с енергия за велики дела. Още от сутринта ставам и правя стъпка в посока на мечтите си. Благодарен съм за силното и здраво тяло, което имам. Чувствам се пълен с енергия, блясък и желание за творчество. Днес се наслаждавам на природата около мен и в мен. Забелязвам всяка една малка подробност и се радвам, че очите ми виждат подобни красоти. Благодарен съм за силните и здрави ръце, с които прегръщам, изразявам себе си, управлявам, свиря, пиша, храня се, вдигам, докосвам. Благодарен съм за силните и здрави крака, които ме водят на невероятни места и които издържат цялото ми ежедневно натоварване. Благодарен съм за песента на птиците днес, която ме окрилява и ми дава надежда. Днес до мен достига всеки един малък знак и синхроничност, които ме водят към правилният за мен път. Всичко, което чуя, кажа или прочета днес, има смисъл за моето развитие и усъвършенстване. Днес имам време за всичко, за работа, удоволствие, общуване. Днес всичко се подрежда по най-добрия възможен начин. Всеки епизод от деня е на точното място. Усещам се подкрепен от Бог във всяко едно начинание днес. Получавам помощ, съдействие и оказвам подкрепа там, където е необходима. Днес разполагам с всички необходими ресурси, за да постигна желаното. Днес съм спокоен и търпелив, защото знам, че всичко, което търся, търси и идва към мен. В сърцето ми цари хармония и любов и нищо от това, което се случва навън, не може да промени вътрешното ми балансирано състояние. Прегръщам всички позитивни емоции и качества – радост, вълнение, ентусиазъм, изненада, спокойствие, търпение, вяра, борбеност и оставам в тяхната аура през целия ден.
Към мен тече непрекъснат поток от финансови средства. Всичко, от което имам нужда, идва с лекота към мен. Чувствам се удовлетворен във всичко, което правя днес. Чувствам изобилие от здраве, любов, пари през целия ден. Днес имам само приятни и смислени срещи с приятели и съмишленици.